Общо, ама няма смисъл, пак ви казвам, карате ме да правя превръзки, аз съм мозъчен хирург, дайте по-сериозни теми. Много е важно това, което в момента се случва. Аз също много не харесвам стари хора. И общо взето в един метафоричен план, с доктор се познаваме, аз също съм ги ритал доста често. Дали вербално, дали така. Знаеш, моята война с старото поколение. Не мога да ги понасям. Обаче при мен има една много лоша цензура и аз не мога да го ритна. Не мога да упражня насилие. Все едно да ритнеш кокер шпанел, все едно малко дете. Това обаче откъде идва? Защо? Това се засилва като агресия в училища и и на улицата. Ама той е някаква лесна бургаска батъл, огромен. Не искам да ти го обясня, защото може би, например, защото си по-млад от мен. Защото аз имам цензура, която се наричаше социалистическо възпитание. Някакси тя беше приличаше на едно християнско библейско възпитание, където Исус беше заместен с Ленин и аз съм възпитан да уважавам хората, възрастните. Дори да ставам в автобуса за тия хора. Мога да ги ненавиждам, така е, така съм изпитан. Е, така е, Може да ги ненавиждам, но аз трябва да проявя уважение към тях. Дори като го наругаеш, трябва да го наругаеш с уважение. Кой е комунист, той не е човек. Но има и тенденции, които не са само у нас, те са световни тенденции. Сега, веднага бързам в скоба да добавя, че за съжаление, аз съм от този тип хора, които много искат да не кажат това, което мислят, но винаги в крайна сметка го казват, с което си създават неприятности. Да. И така, че и сега ще изплюя камъчето. Според мен е, колкото и на пръв поглед, но ви съветвам да се замислите, тази работа се случва заради интернет и социалните мрежи. Простотията и мнозинството, а мнозинството е посредствено, в цял свят, не само в България. Казвам го съвсем твърдо. Аз съм на мнение, че мнозинството от хората са посредствени. Нямаше глас. Сега вече има. А не само има глас, чрез социалните мрежи и интернет, а много лесно се манипулира от огромни организации, които искат да го манипулират. Дават се много пари за това. Но всичките пари, които се дават, са по-малко от цената на един самолетоносач. И когато някой не може да построи 20 самолетоносача, както друг е построил, предпочита да даде пари за един самолетоносач, колкото за един самолетоносач, и на всичкото отгоре ще има по-голям ефект от неговите действия, чрез социалните мрежи и чрез манипулиране на мнозинството, т.е. на посредствеността. Кой е комунист, той не е човек. На някои от вашите познати в чужбина, тук в България, въобще правило ли му е впечатление, че сте работил като кадър на ДКМС? Да, аз не съм го криел никога това нещо и не виждам от какво се притеснявам. Тогава в онази система иерархията и възможностите за просперитет предполагаха това. Аз съм от тези, които тръгнаха от нулата, бях избиран от училище до секретар на ЦК на Комсомола. Не съм паршутист, както... Не съм и от тези мамини синчета, синове и дъщери на старата номенклатура тогава, тогавашната, които получаваха всичко наготово. Така че нямам от кого да се срамувам. И аз познавам и до ден днешен много хора, които са строители на съвременна България без никакво привлечение са минали през тази школа. Когато човек работи честно, не виждам проблем той да просперира в една система, каквато беше тогавашната система. Той няма противовес с възгледите ви днес? Не се укорявате за миналото? Не, аз не мисля, че той може да ни свърши работа, но нито се укорявам, нито съжалявам за него. Да. Ама няма смисъл, пак ви казвам, карате ме да правя превръзки, аз съм мозъчен хирург, дайте по-сериозни теми. Кой е комунист, той не е човек.